Вярвате ли в паранормалното? Отговорете ми честно. Аз честно казано бих искал да вярвам в призраци, духове, обладани предмети и така нататък, но за сега не съм особено убеден. Или поне не бях убеден, докато не прочетох за ето този случай, за който сега ще си поговорим. Та през 80-те години на миналия век в Веракрус, Мексико, бива построен този Дизни увеселителен парк, наречен, разбира се, Магичното кралство. И там биват направени различни скулптури и статуи на нашите любими Дизни герои, като примерно Квазимодо, Покахонтас, онзи плох от Рататуи. Знаете, има обаче една по-специфична статуя, която привлича вниманието на по-голямата част от тези паранормални ентусиасти, а именно ето тази статуя, която би трябвало да прилича, би трябвало да представлява Снежанка, макар че в наши дни не си им личи особено, но ето как изглеждала през 80-те години и ето как изглежда сега. Както може би сте се досетили, имайки предвид състоянието на статуята в момента, големи части от този парк в наши дни са изоставени. Нали, все още има части, които са отворени за туристи, но по-голямата част от парка е затворена за винаги. И следователно, ако искаш да видиш тази статуя на живо, трябва да се прокраднеш и да влезеш там без разрешение, нали, в забранените части на парка, като е препоръчително и по-скоро непрепоръчително, зависи колко сте плашлив, да направите това вечерно време. И така имаме много видеа на тази статуя, която според повечето хора, които са заснели самите видеа, или се движи самостоятелно някакси, или пък им шепе нещо, им казва нещо, или пък дори мига докато ги гледа и разни такива паранормални неща. И сега може би ще чуете добре, откъде за Бога се взима всичко това, смисъл защо тази кукла обладана, каква е причината за това. Ами много просто. Има градска легенда, че този увеселителен парк на Дизни бива построен над гробище, което е просто гениално. Сега няма как да знаем това доколко е истина и доколко не е истина, но имайки предвид, че това са Дизни, за които говорим, не бих се изненадал, ако това се окаже вярно някой ден. И сега, независимо от това дали тези видеа имат някакъв вид монтаж в тях или пък някакви специални ефекти или пък нещо такова, за да може куклата да придобие този ужасен вид и да прави това, което ние си мислим и искаме тя да правим, няма да лъжа, убедително е. И след като ви разказах този случай, какво мислите вие? Според вас съществуват ли призраци, духове и прочее? Има ли паранормални части в нашия свят? Пишете долу в коментарите.